на второто полувреме. Каква грешка на Немanja Vidic. Денят изглежда ще бъде перфектен за Манчестър Сити и ужасяващ за гостите от Юнайтед. Юнайтед допусна гол в добавеното време на първата част и само 62-3 секунди след подновяването на играта отново Давид Де Хея е принуден да извади топката от мрежата. Какво отиграна обаче и на Алваро Негредо. Рио Фердинанд и Патрис Евра се спогледаха след попадението на Серхио Агуеро, сякаш казвайки си кой от нас трябваше тук да покрие Агуеро. Нито един не го направи и Агуеро се възползва от този подарък. 3-0 за Манчестър Сити. Ситуацията за червените дяволи бе достатъчно сложна и преди този гол на Серхио Агуеро, имайки предвид, че до тук в историята на съперничеството между тези тима във Висшата лига само един единствен път тимът